Добре дошли в Джимон Books. В следващия епизод ще чуете. Просто да работиш с хора е нещо уникално и аз наистина правя това, което обичам всеки ден. И знам, че нямаш как да стигна до този момент без всичките тези трудни, чудесни моменти и, и просто пишете своята книга и я предавайте дали ще е по подкаст дали ще е по, в залата извън залата, където и да е било просто любовта е това смелост Здравейте приятели, аз съм Митсо Трошев и вие слушате нашото фитнес подкаст шоу Gym on шоуто, което достига до вас. Благодарение на фитнес център Fit City Gym град Бургас, местенцето, където ние тренираме за да бъдем по-силни. От днескашният епизод ще научите как се постигат големите побери. Днес в студиото при мен е гостува многократната шампионка по силов трибой, ултрамаратонет, фитнес треньор и Вета Костадинова. Останете до края на епизода и ви гарантирам, че той ще бъде много интересен. Започваме! И така е ве, добре дошла в нашото фитнес подкаст шоу Gym on Book. За мен е изключително голяма радост и а, удоволствие не е за си мой гост. Благодаря ти, Ица, за поканата. За мен също е много вълнуващо да бъда тук. Атмосферата е страхотна. Кипи енергия, ентусиазъм от всякъде, от всеки ъгъл. Благодаря ти много ти от няколко дни си вече в Бургас. Успя ли така да се разходиш из града, да срещнеш с приятели, да направиш така едно гелче до морето, да го видиш, е морската градина. Имаш ли време за почивка така леко? Ами всъщност аз пристигнах онзи ден, това се пада събота вечерта и а, вчера изкарах цял ден и то половината ден в Бургас, но успях да отида до морето, да се разтичам, трябваше да стана в пет и половина, след доста дълъг ден, за да мога да използвам и два часа да си разтичам лекичко и после започнах с деня си, с семейни виждания. Моите майка, баба и брат се прибраха от Англия, аз ги виждам доста рядко и като цяло деня ми беше запълнен с тях. Между другото, имаше вчера един маратон 8 км. Успай ли да го видиш? влезе ли в него? Не, не съм, дори не съм разбрала. Защото съжаление. аз също бях на алеята и за първи път, между другото, много време трябва да бягам и попаднах точно в маратона. Имаше 200 човека долу на, на, на солънците там, където mm -hmm. да, да бягаме. И беше така доста, доста забавно да, да си сред тази група. Имаше колела, между другото. Страхотно. Да, ако знаеш, че си там, ще този език му се скъпи в морето, на е другия път. Другия път със сигурност, да. А, всъщност, може да е било малко след като съм се тръгнал, защото аз ходих до солниците, но ам, в 9 часа вече бях приключила с всички активности. Малко по-рано си била ти там, това беше да. малко по-късно някъде към 11 часа, може би. Но, както и да е, сега обаче имам един проблем човек. Имаме оговорка с тея след това да тренираме заедно и аз мога да се притеснявам, защото му единиш по-голям штанга от мене. Няма да дигаш по-голям штанга <с。6> от мене. Обещавам. Не? Добре. Окей. Okay. Uh, Ивета Костединова, пауърлифтърка, гримьор, тренер по фитнес. Uh, искам да научим малко повече за тея. Как почна с спорта? Ти си от Бургас, между другото. На той стол при тебе седяха две огромни легенди. Митко Вазотев, нека да ги споменем. И Димо Бенев. Много добри приятели. Така ти си третата легенда от Бургас и аз затова един в интернет казвам, бре, ти толкова много легенди в Бургас. Не знам кога ще имам до София, хора сори обаче, <сък> бургазли, че винаги са с предимство в този подкаст. Yeah. И така, как започна с спорта? Как, а, как стартира? Ами всъщност, а, моя дядо а, Пенио Костадинов е треньор по спортна гимнастика и до ден днешен, да е жив и здрав, той вече е над 83 години, мисля, че и е четвърта кара, но два пъти на ден ходи в залата и тренира деца. А, няма много деца като цяло, в Кърнобат се намира. Залата по борба и по спортна гимнастика. А, тъ, аз съм влязла в зала фактически още преди да започна да имам съзнателни спомени, доста преди това. И винаги спорта ми е създавал чувство на свобода. А, за мен това е най-чистата игра на душа и на тяло. А, вече вариативностите, тъй като аз живеех в Бургас, както вече казахме, и Имах амбицията, наистина исках да стана спортна гимнастичка, но идвах още от малка доста тежка. Родителите ми ме а, насочваха към ученито Uh, повече. Uh, даже имаше един момент, в който ме искаха и за основа от uh, спортното училище по, акроб... и по акробатика съответно. Uh, но аз съм тренирала гимнастика, художествена, въпреки че съм знаела, че нямам бъдеще, много старателно винаги си се отнасях към тренировките. Uh, даже когато, всеки път, когато имах възможност, съм оставала след тренировка да правя допълнително, uh, разтягания, упражнения за гъвкаво-скоремни преси, дори и започна, бях, бях започнала и да тичам до залата, за, за, до зала младост. Ей, така, може би съм била на 12 години и си казвам, ами вместо да вървя, защо да не тичам? И още изобщо, преди да знам за какво става въпрос така да го нарека. Та, след това имах доста известни прекъсвания, съответно и за учебните години, когато трябваше да бъда доста по-старателна там. Ам, след това се записвах на плуване, От, била съм в а, училищния отбор по штафетно отичане, мисля, че едно или две състезания имахме, не мога да се спомня. Народна топка играехме много също. Uh, но никога с uh, състезателни uh, цели. За мен това беше темата Бул, общо взето. Uh, след това се записвахме на танци, на народни танци uh, съм ходила също. Всичко става просто, може би, за една учебна година, за няколко месеца, но непрестанно, различно винаги. Плуване, не знам дали го споменах. Uh, след това вече uh, гимназиалните ми години минаха доста, uh, доста емоционално. Затруднено при мен. Моите родители се разведоха. Майка ми за мен да живее в Англия и трябваше да се концентрирам върху ученито И като цяло ме беше налегнала доста неприятна депресия известно време. Аз тичах си от време на време, така. Започвах, спирах, започвах, спирах. Но тогава имах и така вталпяването от доста хора покрай мен, че трябва да спра да тренирам, тъй като а, не съм имала гърди и такива всякакви социални... А, необходимости, ако мога така ги нарека в нашия доволно суетен свят, за да мога да се поприобщя и да ме харесат момчетата, защото аз от малка си имах мускули, а до, до началото на 8 клас нямах никакви гърди и такива неща, които за мен, на мен не ми бяха особено притеснителни, но явно на другите загрижени около мен бяха доста притеснителни и съответно а, спрях да тренирам а, след това вече като завърших, а, заминах да живея за Англия. В Англия. А, майка ми, както казах, вече беше там, брат ми също, и там започнах да карам активно колело, тъй като разстоянията са доста големи, и а, аз, понеже бях записала и психология за дочно. А, Трябваше да спестявам пари, за, за да се връщам често в България, да си ходя на и на изпити и реших че вместо да давам а, пари за транспорт, който на мен ми идваше достатъчно голям разход, че да не мога, да не искам да си го позволя, започнах да се придвижвам с колело, а, карах по вече в, в, в според това къде живея, а Километражът идваха от 20 и накрая стигнаха до 50 км на ден. И трябва да кажа, че това не е толкова голямо разстояние, като за колело, колездене, но в трафика на Лондон това наистина е доста стресиращо. А, да, после нали, включвах си различни тичания, имах упражнения за сгирички, какво ли не. В смисъл, цял живот съм била активна на някакво ниво. Колко време изкара в Англия? Четири години. Но там никога не се влизава в фитнес, по-скоро само колело и подобни такива активности, които не са били свързани с тежещи, е фитнес и така нататък. Не, не, по никакъв начин. За мен е фитнеса беше малко а, табу, като че ли, може би преди бала бях ходила няколко пъти на фитнес и много ми внасяше ми много напрежение, тъй като аз бях много несигурна. А, всичко, всичките тези емоционални а, състояния, нали, всичките ми тези неосъществени амбиции, така някак си изплуваха там и а, ме притесняваше това. Имах чувство, че всички ме гледат, което реално погледнато е нормално. Ти вървиш в фитнеса, нормално е на хората да ми минат погледа през тебе и някакви такива неща, нали? Не е нещо. Но така, много ме притесняваше фитнеса като цяло. Да, кошка ще хората за тебе, нали? Някакви такива комплекси си има. Да, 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 точно да. комплекси. Връща се в България и се с един спорт, който не е много присъщ за дамите, а това е именно пауърлифтинга. Веднага след Англия ли така с боска с него и как стана срещата с него? Всъщност, а, за цялата пауърлифтинг глава в моя живот трябва да благодаря на прекрасния ми треньор Димо Бенев, който също е от Бургас, както преди малко споменахме. А, аз още докато бях в Англия, а, понеже нямаме общ познат с него, също друг бургазлия е Иван Стаматов, небезизвестния. И а, ги гледах в фейсбук, че ходят на планини, че тренират, че се усмихват по снимките. И аз Направо ви казвам, нещо ми вибрираше в душата и си казвам трябва да отида там, трябва да бъде. Защото а, толкова силно желание имах също и да обикалям по планини и да, да, да се разхождам сред природата, и това ми, с годините ми се случи неосъществено. Просто не съм попадала в такава среда на хора, които да го правят. И а, прибрах се и това ми беше единствено за това мисълта да започна да ходя с тях на преходи и да тренирам. <laughs> Смея се, защото на тези тренировки сред природата имаше такива кондиционни, леки, състезателни елементи и ти <laughs> още като се сетим доста се смеем, защото такъв целеостремен на злобен поглед. Трябва да ви кажа, че така не съм се гърчила през живота ми до тогава. На, да остана последна, да, да ги победя другите и така нататък. Беше много смешно, но да. Там се започна нашето запознанство и първата приказка на Димо, като се видяхме, беше ти какво се тренирала. И аз сами. Деди а... си, какво? Обясних му там. Uh, и всъщност аз влязах в фитнес залата точно за да се предизвикам, за да може, защото знаех, че човек, за да направи, за да му се случи нещо различно до това, което му се е случвало към този момент, трябва да направи нещо различно. И uh, реших просто да вляза в залата и да си, се, да започна да тренирам там. Да видя какво ще стане. А спомняш ли си първата тренировка с Димо Бене? Първата тренировка, която за първи път докосна штанга. Как бих могла да я забравя като Слушам. цяло? А, ми... а, трябва да кажа, че имам някак си действителността. Малко ми се губи в главата, тъй като аз много бях притеснена. Наистина, а, имах, изпитвах страхотен социален шок. А, и някак си, но знаех, че, помня чувството много добре, а, знаех си, че, че в това място, което аз доскоро съм считала като концепция, нали? защото аз в залата не, не бях влизала в Джони Спорт, 125 училище, там а, е доста така мека на силовия трибой в а, София, България като цяло също, и а, помня, че хората бяха много весели, нямаше... Нямаше някакво излишно напрежение, но напрежението си беше в мен. И а, доколкото си спомням, правихме тогава лежанка. Не съм много убедена, но а, помня, че координацията ми беше като на всеки човек, който за първ път но, но Димо просто си ме усети, че имам а, потенциал. А, имах, бързо така навлизах в, в нещата, правих това, което ми казваше. Беше ми много странно, че по време на тренировка хората се смеят, говорят си, защото когато аз съм тренирала гимнастика, всичко беше много по-дисциплинирано. Мълчиш, гледаш, наблюдаваш другия и се учиш също от него. И а, чак така, тия какво е това нещо? Как така ще си говорят? Как така ще дрънкат глупости? Ха-ха-ха, нали? И а, някакси много, много дискомфортно ми беше. А, но помня така първите няколко пъти, наистина, че Димо се, ама ти си готова за три ама ти, а, защо, еди си, какво не направиш? И аз си бях казал, понеже той, той, много ми напомни като емоция на, на дядо ми а, със с същото това старание. На мен е това най-много ми беше необходимо, което имах нужда от един треньор е да усетя как този човек ме приема такава, каквато съм, а, колкото и да си бях, да, да, си сбъркан. То, какво значи да се сбъркам в крайна сметка? Uh, и той ми показа, че съвсем е няма нищо лошо в това да се опитваш uh, да. да и важното е да влагаш старание. <към> uh, и усетих наистина, че това е средата, в която не трябва да се преструвам да мисля за това дали имам гърди, дали нямам и е, такива неща. Просто исках да вляза да тренирам и да си изчистя главата от тези неща. Това съответно от не е. доста време, но. Като цяло усетих, че това е място, където мога да започна да го правя с този човек специално и ам, нещата се потръгнаха и лека по лека... се така а, не случайно, но искала се да влезеш точно в нещо подобно, което наистина е да, ти, да ти изчисти главата, но леко по леко се запалваш много сериозно от Да и с треньорите така за аз нали, следя от няколко години, между другото. Специално твоите изяви, нали, неговите също. А, но така, бая, хватваш по пауерлифтинга <coughs> и почваш така доста сериозно да се занимаваш с него. Колко години си тренираш с Си тренирала пауерлифтинг? Пет. години. 5 години. А, сега няма да казваме какво е пауерлифтинг на нашите слушатели, защото смятам, че доста от тях са достатъчно интелигентни да знаят кой е силовият рибой. А, Имаш ли... Кой ти, кой лифт ти е най, най, на кой лифт се чувстваш най-добре? Кой ти е най-силният лифт от трите лифта? Ами, може би лежанката. Честно казано. Ам, някак си ми е най... Естествено. Чаровен, да. А, клека, с него не, не, много не можех да се разбера, честно казано. А екипировачният ми клек е супер. А, много естествено ми идва. Накрая успях да го науча, вече след а, като дишах, сънувах и болвах клекове в главата си, за да мога наистина да го освоя това движение. Съм сигурна, че дори 10 години да не, да не сложа екипировка, в момента в който го направя, аз ще клякам по същия начин. Просто това мога да се заложа. Името. Толкова добре съм се научила и Диму ме <към> научил, че да. Но а, лежанката като цяло без екипировачната, техниката просто от първия път ме пасна. Сега, това, което искам да те питаме, тъй като аз никога през живота да си значи, дигали сме и продължаваме да дигаме, нали? Не професионално, но си ги дигаме ли в тоите редовно. Но аз лично никога не съм слагал екипировка. <към> и това е нещо, което примерно можем да отделим няколко минути да. Каква е разликата между защо се дига екипировка и каква е разликата от с екипировка и без екипировка в силовия трибой? Ами, а, аз най-лесно бих го определила така. Това са два различни спорта. Силовия трибой с екипировка, човек Тренира, използвайки специално създадени трика за клек и за мъртва тяга, като може да се използва едно трико и за двете движения, но като цяло а, има две различни трика с различна конструкция за всяко едно от тях и а, тениска, която е, се използва при вдигането от а, лек. А, като цяло, там повече се разчита на подготвяне и подвеждане на нервната система, тъй като тежестите са доста по-големи. А, координацията и изпитаността на движението трябва да бъде перфектна до последния сантиметър, тъй като когато човек сложи на гърба си 50 кг повече от това, което без екипировка може да вдигне, усещането е различно. Да не можеш да се отлепиш Пръ, Стъпалото от земята. Така го описваме специално от клека. То, то просто главата ти са пълни <laughs> с кръв и с напрежение и, и, и всичко те стиска, и трябва да го заобичаш екипировачния клек. Повечето състезатели не го практикуват, поради няколко причини. А, първо, че а, екипировката изисква да има поне още един човек, който да ти помага и този човек трябва да разбира. Второ, че а, е доста скъпа и трето, че не всеки а, обича да достигне такъв диапазон на болка и на мъчение. Някой го приема така. Аз, между другото, от много години следя, а, Луси има се Westside Barbells, не знам дали ги знаеш. Да. Те са така най-известната може би паралитарска школа в Америка, специално, що се отнася за екипировка. И, а, между другото, доста от конжигерит метода и нали, други а, такива методи, едно време, през а, годините, сега вече имат и по-така различни модели, но а, реално там тренат повечето хора с екипировка. И това, което виждаме, наблюдаваме през годините, е, че доста хора се подвеждат. Значи, тренировката с, тренировката екипировка е малко по-различна си има особености от а, Raw Power който е без екипировка. Това ме е забелязало, това съм забелязал през годините, че а, да, гледаш някаква програма, обаче ако тя е направена за, а, за екипировка, тя е по-различна, отколкото колкото в диганията вдиганията и трябва човек да внимава тренерите и въобще тренерите ще трябва да внимава, защото има си специфични особености, според мен, това което аз, така, да. а, аз забелязвам. Техниката а, е различна. Техниката е много различна и самият тренировъчен процес а, съответно, така че а, нали, това също трябва да, да се има предвид добре. Състезание. Първото състезание, кое беше по Powerlifting? Спомняш ли се? Да, а, също не бих могла да го забравя. А, първото ми състезание по... А, по-скоро беше вдигане от лежанка само дисциплина. А, беше в, по благотворителен повод в басейн Надежда 2014 година, както вече казахме. Аз всъщност до предния ден си бях в Бургас и фактически бях правила около 4 или 5... Тренировки по лежанка, като димо не повече от 30 и няколко килограма бяхме слагали, 32 или 35 на, на лежанката а, за 6-8 повторения. Нещо такова. И а, аз се в Бургас, както казах, след тези някои тренировки, които се стичат може би за около 2 или 3 седмици. Ам, ние ни правихме клек лежанка, клек лежанка, мъртва тяга, нещо такова. И аз ходих по два-три пъти седмично преди му общо взето. Та, беше много неконсистентно, не, не на често. И, та, когато се върнах от Бургас, на следващия ден се състоя това състезание и ам, бях им предложил, ако искат да отида, за да им помагам като секретар. Това беше идеята ми на мен. На Димо не му беше това идеята явно, а, защото имаше обявена Дисциплина за жени, в които имаше още две, ам, две момичета и то дори нямаше и трето, което да запълни стълбичката. А, другите участнички бяха също небезизвестните благовеста Иванова и Вероника Налбацка, и ам, всъщност. Димо трябваше доста време да ме убеждава да се пусне. Аз му казах, ма как така ще се пускам. Аз не съм тренирала изобщо. Не искам. Аз искам да ви помагам на вас. А, хайде, пусни се. Хайде, пусни се. Не, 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 няма съм пускам. Няма смисъл да се пускам. Нали? Хайде, хайде. Не. добре, хайде. Поне ако знаех, щях да си... аз бях с дън, дънкови гащи, с къс потник и въобще не бях за не ми беше прилично да изляза така. Другите момичета бяха с трикол, с дълъг клин, съвсем различно. И а, 30 кг първи опит, 40 кг, което не, не знаех как, а, смисъл аз не ги бях дигала, не ги бях усещала в ръцете си, даже както казах имах 5 тренировки в, в гърба си. 40 кг. също ги вдигнах. От те ми обясниха набързо. Аз дори не знаех какво са, какви са командите, защото тогава правилата бяха старт, през и рек. Трите команди, както се провежда по а, републиканските първенства. И ам, на третия опит Диму каза, слагаме 50. Ми добре. И аз така вече си казаха, бе, тук ще има да покажа всъщност, че че имам някакъв капацитет, че имам сила в те... А тогава всъщност личното ми тегло беше около 59 кг. А, с дрехите и с обувките излязах 60, 60, и нещо. И... и ги бутнах. Всъщност доста време ги изборих, ми трябваше. А, знаех, че ще ме тежат, обаче понеже мога да правя доста голям мост. А, гъвкава съм от гимнастиката и усетих, че трябва да се натисна хубаво с краката, да се държа гърба стегнат и ги Борих ги. 3-4 секунди може и повече да бяха. И ги извадих тогава. <laughs> Беше забавно. <laughs> между другото, като казвам мост, е... тя <clears throat> не си мислих за моста, прилежанката, що ски се коста. Окей, пауърлифтинга е Uh, нали, спорт има се дисциплина. Лежанката, когато говоря за пауърлифтинг, има специфична техника, която е за спорта. Да. Нали, да да. Обаче, ти вече работиш като тренер, затова ще говоря малко по-късно и с General Population, mm -hmm. т.е. с обикновени хора, които не са пауърлифтери. Да. И какво се получава? Сега, гледаме нали, по интернет техника как дигат пауърлифтерите, как правят тая арка, нали, чест да, краката долна земята. Обаче, това не е техниката, която обикновения човек трябва да вдига. И в един момент, когато се получава, гледам на клипчета, нали, момчета, вече станали тренери, дори гуровци, нали, прави нали, няква... Той първо не е пауърлифтър, не знае как са вдигали женка, обаче нали, да се види арката, о, нали, изпъчва нали, арката нагоре, не знае, що я прави, обаче някъде има е марка. И след това, когато приема, той, нали, последователите гледат тази нали, тая арка, но тя всъщност въобще не е, не е, не е необходима на обикновения тренираш, чак да прави така голяма арка, напротив, точно брат, обикновения тренираш, може би би било по-добре, ако няма така голяма арка, защото ще направи малко по-голям ренчук, може, ще, нали, може би а, самото упражнение би му било много по-полезно. Кога мислиш ти по този въпрос? Ами, първото, което мисля е, че много, много малко хора могат да направят изобщо такава арка като цяло, защото това изисква много голяма гъвкавост в гърба. А, това е... Значи аз по този въпрос малко ми е... Нали, като чуя някой, който да отрече арката, защото има всякакви хора с всякакви мнения, а, за какво ме е тая арка, само ми скъсява хода. А, приятелю, направи тази арка първо. Нека да видим, защото... Или пък аз, понеже съм правила такъв голям мост и не ми се броява лежанката. И ми, добре, обаче, само ако някой разбере аз колко всъщност стотици часове съм тренирала за гъвкавост като малка и изобщо за какво става въпрос да мога аз да се огъна по този начин. Ами аз до сега не съм виждала друга жена да се огъва по този начин в България. Не, всъщност имаше, мисля, че е много... Но, както иде, много рядко някой може да направи тази арка. Тази арка изисква гъвкавост. И всъщност това, което ти помага, е, че ти можеш да използваш още по-добре силата на, на краката си. Защото забиваш петите по-назад и всъщност опората става още по-голяма. И а, като прибереш хубаво рамената, събереш плешките отзад, да, и става арката, абсолютно. Да. Та, но, а, това е целта на трибойското упражнение. Всъщност, каква е каква е цялата концепция на силовия трибой? От едно повторение да вдигнеш максимално най-много килограми. За да се направи едно максимално повторение, човек трябва да, из, да, да има цяла програма а, от а, мезо и микроцикли и прочие, които, които да го подготвят. Да може нервната система да е адаптирана на това нещо. Това повторение няма нищо общо с. Uh, повторенията, които един трениращ, който не е трибойски насочен, прави. Методики има много и uh, като цяло това е едно повторение само по себе си. Uh, то няма, да, то няма да ви докара релеф на тялото или нещо такова. Така че двете неща са се едно да се сравнява едно потичкване в парка и спринтирането на писта, примерно. Не казвам, че едното е по-приятно от другото, или че е по-полезно. Това са две съвсем различни неща. Така че а, другото, което е за лежанката, има много различни вариации. Значи, човек, който, който, не е, който малко от малко не е тренирал по известно време. А, аз не бих препоръчала като цяло да тръгва към трибой, защото това нещо може толкова травматологически да го срине, че просто не е истина. А, другото, което е, че методиките повечето са, а, взимат от интернет и човека, примерно, не може да иска да, да има две деца или семейство и да, да ходи на работа и да, да после да се пъне в залата и да, да се мисли колко може да дига и трябва да стане с много мисъл и много повече синтезираност и насоченост, защото този спорт е много подценяван от към подготовка. А при него хормоналния баланс на тялото е също много важен, също и продължителността на съня, което също е определящо за хормоналния баланс на тялото. Малко, може би, се отнесах от към въпросите, но мисля, че успях да отговоря една идея по-задълбочено на това за лежанките. Просто едната лежанка от другата е доста различна. Има състезатели, които не правят мост. А, така, че... Знаеш, защо не правят? Една от причини, защото нямат точно тази мобилност в, а, и, и може би имат проблем с кръста, имат контузии и не могат да направят тази да. хиперинстенция на лежанката. Разръщам, аз това исках е, е, е да кажа, че обикновения тренираща той просто няма нужда да прави тази хиперекстензия екстензия така е. и зорлен да се контуза, така при положение, че а, не му е това спорта, Абсолютно, нали, не, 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 не му е един репетишън макс, да. нали, той трябва да се направи, нали, ти пак може да гледаш тази силен, но целта ти не е отлично за един и един по твоята цел е съвсем различна и когато мъчиш да правиш някакви такива работи и си гледал по интернет, вече нещата малко да се объркват, между другото също важи и за другите два лифта. Притягата е същата работа. Наблюдаваме постоянно да. а, обърквания, нали, гледайки а, нали, професионални атлети как дигат, да изкривява се горе гърба. Точ човек има 30 години дигане. Ти ще му кажеш на да него как да прави разъвиш, да. но нали, предано как да дига. Като той е дигал толкова с ново време, че той така се е напаснал техниката точно за този лифт, който трябва да му даре нали, медала и и специално, титул. а, специално за сумотягата и за моста, за хората, които а, така не са съгласни, изобщо ги отричат. Според мен нещата са много прости, опират до това, че на лисицата гроздото и е кисело. Честно да. казано. А, по късно хода е ми целта на силовия трибой е да дигнеш най-много килограми. Никой не те пита колко ти е дълъг хода. То... Между другото, а... Аз ще кажа нещо, къде се дигат най-ново килограми в сумото или в конвенционалната си? ми, пората да проверят. Аз ще кажа къде. Ти знаеш много добре, mm. значи най-големите килограми са на конвенционалната. Тоест, ако сумото беше а, чак такова голямо читване, защото там не са най-големите лифтове, реално? Доколкото зная, аз, а, има и. Значи, а, в федерацията, специално в IP федерацията, най-големите лифтове са на сумо тяга. По принцип доколкото знам аз. Може, и да се бъркам. Може и да се бъркам. Да бъркам, но едно момче мисля, че е поляк. А, няма да се опитам да му из, из, изрекаемето, изрека името, защото със сигурност ще объркам. А, на последните световни игри на 105 кг категория, при лично Дего 94-95, той дръпна 420 на твърд лост. Сумо тяга, но неговата тяга е перфектна. Другото, което е. Uh, фактори като дължина на лоста, твърдост на лоста, използват ли се фитили, не се ли използват фитили, лично тегло също. Uh, Най-големите тяги, доколкото знам, съм мисля, че на Еди Хол, който на мек лост uh, дърпа 520 дърп на последно, не съм сигурна колко бяха, но там е съвсем различно вдигането, Значи, това, че човека се навежда и се разгъва колената и си заключва таза, просто това няма общо едното дигане с другото дигане, защото фактори като а, фитили, а, лостове, дисковете също, а, тъй като са на площ от 50 см, например, лостовете на IPF не правят повече от 20 см при най-големите тяги. Така че тези физични предопределености трябва също да се вземат предвид. Като цифра най-голямата тяга някога дърпана, аз лично не се интересувам. То, в смисъл, като знам, чувам за какво става въпрос, виждам ги, но не ги помня толкова. Може да се объркам. Постоянно има някой, който да претендира за нещо, така че. Ти знаеш защо? защо? Защото искам ти кажа, че ти няма как да ги запомниш. Вече, има толкова да. много федерации. Да. Толкова много федерации. световни, че ти просто не мога да гриште. Федерации световни, И Искам да рекорд... ти кажа, че всички тия федерации си имат различни правила. Едната да. федерация е Дрог-фри. Другата федерация пък използва ХАП, третата федерация пък правилата и са еди какви са пък другата, нали? нали, всеки се готви за определената а, федерация, която решила да участва с пазване на правила и се състезава, нали, а, според нали, правилата, които дадената федерация. Това, което исках да ти кажа е, че през годините обаче, нали, окей, винаги има изключение. сега някакъв агент е дръпнал uh -huh. повече сума, но през годините, между другото, това сме го коментирали много, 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 много пъти... И се оказва, че да сумотягата е малко, ренч моршънът е малко mm -hmm. по-голям, -по естествено е. ти е малко по-разкрачен, намаля се дистанцията на штангата, но през годините конвенционалната дърпа повече. Със Пак, сигурност, може да е. Това означава, че ако сумото, читваше на сумото прекалено mm -hmm. много, говорим за разлики в 10-20-30%, би там ще, бъдат тежи, ще да бъдат най-големите тежести. ще сигурност, Разреш, да. на конвенционал. И другото нещо, което ти казах за сумата, е как аз почна да дърпам сума преди време, това беше грешка. А, нали, а, антропологията, а, дължината на ръцете, дължината на долните крайници, дължината на торса, нали, това при някои от е също е много важно, защото О, да. а, нали, ми, той как ще стане на конвенционална тяга? Ами не му трудно му е. Нали. Аз порай, по тая причина почна да дърпам 2-3 години дърпах а, сумо, но пък да ти кажа, заболя хипа, което после да разбрах, че се получава един малко такъв един тор, който по всяка вероятност лично при мен ми повлия а, не толкова добре. Да, бях малко по-силен от конвенционална тяга, обаче ми донесе една болко хипа в mm -hmm. хипа горе в таза, която вече 3-4 години не мога да се отърва mm -hmm. от нея. И си минах на конвенционална Благодарение, между другото, искам да ти кайна, на, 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 Марк Крипто. Не знам дали си чула за него, за Марк не. Риптол, един, така, доста известен тренер в Штатите. Той е написал една книга Стартен Стренгт и някои други. Той казва, че реално няма причина, а, който и да е, както и да е бил вън, да не дърпа конвенционална тяга. Това е така със сигурност. И аз се замислих доста сериозно в, върху тези негови думи и реших да пробвам първо с блок с 4 см, не смеех да дърпа от пода, имах проблеми в кръста, mm -hmm. а, нали, от сумо, креци си малко по-изправен, отивайки на конвенционална, с по-къса нали, променя са лифта, просто лифта се са oh, да, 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 така. Е. И имах проблеми няколко месеца, стръгвах, спирах, да се връщах, да пак и леко по леко обаче а, трябваше да дръпна тежестта на заре, защото конвенционалната не беше доста по-трудна. по трудна и да дръпна егото си малко назад, да дигам малко по-леки штанги, налез, за да мога да вляза в тази конвенционална тяга. Махнах след това бокса и вече там някъде около 6-8 месеца си дигам чиста конвенционална. Трънах отново малки килограми, но леко по леко вече се вдигам. Естествено, внимавам, не на състезание, внимателно, внимавам. Аз дигам на 3-5-1 в момента. А, така, харесваме тази програма, защото прогресата при нея е много бавна. Там трябва да имаш много търпение във времето и от друга страна пък този а, а, малък а, бавен прогрес, т.е. увеличаването с малки тежести във времето ти дава една стабилност и те да преспазва от контузия, между другото, Абсолютно. защото да речем аз а, на 3-4 седмици увеличавам горна част 2 кг и половина, пък долна част 5 кг, това в на един месец. Не се усеща. Изобщо, не да, са... тялото се адаптира много добре. Да, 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 адаптира се. Да, трябва ти време. Да, буквално ти трябва поне една година. Но пък аз не бързам и е, в момента, в който усетя приноче, нали, вече съм в 47, близо 48, а, трябва да съм внимавам много. А, просто дърпам на заре. Дърпам на заре, да. пак така леко напред. Една стъпка на заре, после пък, нали, една-две напред. И докато... Докато, докато, можем, докато, докато има смисъл докато живи здраве, да, да живи и здраве. Да. Така, а, най вече навлизате по-дълбоко в, а, в пауерлифтинга, с искате яко и от ти установяваш, и той заедно с тебе, че имаш потенциал. Имаш потенциал в този спорт и, решите да, и решавате вече да така се качите на, на по-голямо ниво, където да се сблъскаш вече с истинските създатели, с истинската конкуренция международни състезатели, а дори и тук в България, а, също имаме жени, ти ги спомена преди малко, да, по-малко са, но така или иначе вече в международните състезания вече има повече от части, вече там наистина можеш да а, се премериш силите с повечето атлети и а окей, аз съм Ерика Риси или пък Ерика Риси и така нататък. Разкажи ми малко за това, кои сте си най-силните състезания, най-силните класирания, въобще опитът ти като вече. Мога ли да го нарека професионален състезател в Powerlifting? Защото ти си бива реално, макар и е, може би полупрофесионален. Как да го наречем? Не знам как го нарека. За мен е, аз си оставам а, чисто любител. Аматьор. Okay. Аматьор. За, който е взимал много на сериозно подготовката си и то не е заради нещо друго, а просто защото съм го чакала този момент цял живот и много ми харесваше като предизвикателство. А, другото, което бих искала да спомена, че когато започнах да се състезавам, имаше по едно-две момичета в категория най-много, докато към този момент, вече 5 години по-късно, имахме последното състезание около 20 участнички, което много ме радва, че спортът се развива. А, винаги е имало много силни състезателки. А, всеки е започнал просто от някъде. А, така че а, разнообразието. Не, че съм решила да си премеря силите навън, защото тук не е имало достатъчно силни състезателки. Напротив, просто а, исках да изпитам друг тип състезание. А, IPF като цяло се води, може би, най-сериозната федерация по силов Три бой в света. И една от причините поради които е много засиления допинг контрол. Просто там няма 6-5. И като цяло решихме с Димо тази година да си пробваме усилията, късмета да си изпитаме приятелството, даже а, на международен а, сериозен подиум. А, там нещата са много строги от към а, абсолютно всичко. А, доста скъпо финансово излиза, което ще предполага, че а, човек, разбира се, не бива с лека ръка да тръгва, особено когато парите са ти фактор голям. Нали? Просто то се отнасяше несериозно към труда и на човека, с който водиш а, подготовката. А, като цяло решихме да се а, пробваме на да участваме на Европейското в Пюзен май месец по екипировачен трибой, за което аз свалях на долната категория до 63 кг. А, за моя радост успях да а, имам честа и майка ми и брат ми да дойдат от Англия да ме гледат. А, там участвахме също и с а, моите съотборници Здравко Петров и Йордан Иванов. Представихме се много добре като за дебют. Аз успях да стана четвърта, като даже и последната тяга я сложихме за медал, но вече от твърде дългото сваляне аз много се бях изтощила и просто не успях да се вложа. Но штангата доста време я борих, честно казано. Аз имам такъв един. А, тягата до последно я пускам. Даже, за съжаление, ицо, даже ще използва момента, един такъв много интересен момент още от предните години, когато с Димо се готвихме за второто екипировачно състезание и тогава трябваше да правя двойка на 160. Първото, упра, първото повторение го издърпах, второто повторение го борих 30 секунди. Не знам дали някой човек може да се представи какво означава да напъваш 30 секунди да заключиш 160 кг, но това го имахме записано на камерата съвсем случайно от, от от секюрити камера. Как се води? А, такава, камерата Кран, за. Камерите за наблюдение. Безопасност, да, безопасност, да, за наблюдение, да. И а, тогава, даже Димо, два или три дена на всеки един човек, който влизаше в залата, държеше да му го пусне да му каже: Ето, вижте как се прави, как се става спортист. Той даже тогава. А, Стига. Пускай я, пускай я. Стига, аз, аз съм я е застанала малко преди да заключа няколко 5-6 см и дърпам, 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 дърпам обаче той е добре, ви остави, остави, ще штанга и ми аз не я пуснах. Защото той ми каза, докато това ще и ни пускаш. Нали? И аз съответно това направих <съправда> като цяло. Та, това е, може би. Тогава нещо, нещо, нещо се случи, нали? беше много готино така да изпиташ, защото аз просто знаех, че ще заключа и ми отне някакво време. Това беше цялата работа. Една минута, близо две повторения. Да, 30 или 40 секунди ще изложа вече. Може би той помни повече, той е по-добър от тая част в мене. да, да, а, да не се отплесвам твърде много. А, да, това си беше първото международно сериозно участие наше, а, което беше доста изпитание, голямо изпитание. Аз а, свалях много дълго време и а, вече бях на края на психически срив, честно казано. Но а, всичко завърши добре аз а, до ден днешен казвам на момчетата, благодаря ви, че не ме изхвърлихте от колата. Тъй така. А след това имаш Балканско, веднага след Европейското и там също така се представили добре. Да, балканското беше а, няколко месеца по-късно, октомври месец, средата, това ще означава 4 месеца и половина. А, да, ами, спечелих балканската абсолютна титла по три бой. Всъщност това е за мен е една малка радост и от към друга гледна точка, защото това, доколкото зная, това е първата българска женска титла в а, силовия трибой на IPF. Имали сме медали от а, Европейско, от Световно първенство преди години, а, но никога не сме имали титла. Първо място. Кажиме килограмите на третия лифт, само да ги чуем какви са били на Балканското за, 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 шамп... за абсолютната титла, да ги знаем. Ами, а, тогава клекнах 132 или 135. 5, а, на лежанката 92 и половина и на тягата 167, като а, оставихме си, значи подхода на това състезание ни беше доста различен. А, тъй като първо ще кажа, че цялата подготовка съм е изкарала на абсолютно без нито една добавка, казвам нито една добавка. Uh, без гутамини, без БЦА, без uh, каквито и да са витамин С не пиех даже. Смисъл, не си спомням, само може би магнезии пиех. Може би само магнезии, да. Аптечен магнези. Заради допинг пробите. Uh, по принцип съм правила по-големи постижения с няколко килограма от тези, които а, там а, регистрирах като успешни опити. За третия опит на лежанката бяхме сложили 97,5, които никога не ги бях слагала и а, които просто исках за себе си да ги опитам. А, защото аз просто а, биех другите участнички с а, достатъчно много килограми, че за да мога да си позволя последните опити да си ги направя за мене. това си ми беше бенефиса. А, изобщо не ме не ни вълнуваш с димо колко ще направя уилкс, тъй като аз на първи опити просто вече си ставах шампион. Идеята беше да се направя първите опити за, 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 за титлата и вече да, да си. Изиграя моите си штанги а, на 167 а, тяга. А, третия ми опит на тягата беше 177, което се беше доста голям а, а, скок. А, моята най-високо регистрирана штанга на състезания без екип беше 175, а, но Uh, решихме да сложим 77, защото uh, тогава се опитах да подобря националния ни рекорд на тяга, който все още е на uh, Бълговеста Иванова, 175 кг. Uh, и понеже нямаше как да сложим и 500, защото това не позволяваше правилата. Директно 2 кг и половина, които вече са си нали, достатъчно голям скок. Хората, които правят максимални опити, ще разберат. И а, съответно на нали, лежанката нали, 92 сложихме и 97 трети опит, които просто наистина много ми натежаха. Нямаше как да... Нали, просто не се бях готвила за тях достатъчно. Вече с а, когато всеки един килограм се казва думата си известно време. Та, така, на състезанието имаше около 12-13-14 участнички. Ще ви излъжа. Беше много приятно като а, атмосфера в Сърбия. Препоръчвам на всеки да отиде на състезание в Сърбия. Хората са много топли. Със сигурност имаме много какво да научим от тях, за това как да се проведе едно състезание, как е хубаво да се отнасят хората ни с други усмивки, уважения. Значи, по време на състезанието, трябва да ви кажа, че другите състезателки и треньори ме гледаха как загрявам и бяха там да се учат, да, нали, с Чисто сърдечно се радваха. Мисля, че в да, това отношение много имаме още къде да напредваме. Само за секунда искам ти върна обратно на а, финалните лифтове. Аз не съм бил никога на такова състезание, но говори се, че на състезание, около 10% заради самия а, ексайтмент, човек, човек дава на щангата. Така че правилно си поступа като си mm -hmm. пробвал, защото mm -hmm. дори да не си ги дига в зала, с, с, да. самата атмосфера на състезанието ти дава. Ти дава да. 5-10%, които са напълно нормални годините. Нали? Това е установено, че всеки го прави това нещо. Всеки нали, дава малко повече заради нали, този адреналин, може би. Да, най-вече. Само секунда искам да кажа нещо. Спомена Уилкинс. Кажи ми само е така, просто да. А, какъв е, какво представлява коефициента на, а, на Уилкинс? Нека да научим малко, защото хората. Много хора не го знаят. К'во представлява той? А, Уилкс, извинявай, на Уилкс. Да, коефициентът на Уилкс всъщност е формула, по която се изчислява а, силата на човек по вдигнатите килограми като общ сбор или като отделно движение спрямо точното му лично тегло. Говоря, че и грамчетата играят а, роля. Дали ще си изтеглиш а, 64 кг или 64200 това ще ти даде а, разлика в числото, според което се определя, вече ам, има една категория отделна в състезанията, която се казва абсолют, за абсолютен шампион. Единствено там тя играе. Вече не знам при другите федерации как е. Това се прави с цел да не се дават предимства на по-леките или на по-тежките. Тоест максимално. Да, чистата сила. На, чистата сила спрямо килограмите, да. което ти дава, нали? Да. Самия коефициент защото леките дигат малко повече спрямо собствено си го. Там, а... там е малко по-различно, да. Там е малко по-различно. Три-четири пъти бори само mm. е много лесно там на стени. Не е лесно, не е много лесно, но по-лесно, да. отколкото големия човек. Защото 120-30 кг на 3 три пъти бори оец. става а, сериозна работа. Доста, да. Става сериозна работа. Добре. А, искаш да кажеш нещо, може би? Да, исках само да вмъкна, че и на Балканското последния ми опит беше доста така измъчен от към пак го борих доста време. А, като продължително си на 10 на 15 секунди, не си спомням честно казано, но а, за мен този опит а, някак си представляваше а, на моменти сбор, тъй като а, самата подготовка и, а, и, и беше доста трудно като осъществяване, защото да стигнем до там и а, аз излязах на този опит всъщност със сълзи на очи и някак си бях доста емоционално раз... Не разцентрована ми, насъбрава ми са вече и всъщност усетих как а знаех, че тази штанга за мен е твърде, твърде тежка. Аз се знам възможностите не като човек, който може да каже Не мога, а като достатъчно добре познавам тялото, организма си и капацитета си, и въпреки това ще изляза, нали, да се опитам и ще вложа всичко. Но за, за мен, е понякога, штангите и в този момент най-вече те са една страхотна проекция на живота, защото понякога човек трябва да вдигне нещо много тежко. А, и не е само а, това дали ще го вдигне или не, а въпросът е колко усилия влагаш и, и много често живота на хората е това да се опитваме да повдигнем нещо, което ня... много ни тежи и, и някак си... Эм това може би е по-скоро мой личен а, момент, но, но няма да го, да го, забравя. После вече като макар и е, че не, я вдигнах, бях много щастлива изобщо, че съм присъствала на това състезание и после с Диму ревахме и беше много забавно, беше много хубаво. Да. Те истина, неща остават. Да, да Много пъти съм забелязала залата, как виж право нали, някой. И ти го виждаш, че ни влага всичко се. Виждаш, mm -hmm. просто се вижда отстрани, разбираш. Да. И не защо, защото тук вече идва опита. А, начинаеш с атлет, той не може чисто а, неврологично, той не може да се активира, всичките да. мускули да вдигне в началото. Да. Тъй, това нещо се вижда отдалеч, като го погледнеш, да. но с времето нали, трупаш опит, трупаш увереност и вече почваш да а, наистина да, а, нали, да влагаш максимално, да активираш а, вече много повече нервната система, много повече мускули, това пък говори до много повече изтощаване, до контузия, да. така нататък. Минава Балканското състезание и Ивета Константинова изведнъж се отказва от пауерлифтинга. Каква беше тая причина? Контузия ли имаше? Отношение към тебе в, в, в спорта ли? А, това, че трябва да продължиш с а, някакви хапове стероиди или какво? Каква беше мотивацията ти в случая да кажеш чао на Силовия трибой. Силовия трибой винаги ще И бъде. Какво ч... даде той? Част от мене. Значи, а, силовия трибой, аз винаги ще обичам а, всичко свързано с него. Аз не харесвах себе си в силовия трибой. За мен този спорт е страхотен. Защото изгражда борбеност, решителност, дисциплина. А, той е труден от към гледна точка наистина, че а, фактори от това, какво се как си се хранил, колко си спал а, вечерта, как се чувстваш, нали, дали, всичко това е много определящо за тази една штангичка, която трябва да вдигнеш. А, отказах се, прекъснах състезателната си а, амбиция в този спорт защото аз съм човек, който е много по-активен като цяло, изначално. Аз обичам да тичам, обичам да се движа повече. Искам, когато видя един лост, да отида и да се набера на него. Ако искам да се увисна с на главата, главата надолу на този лост, ако искам да се бия главата в този лост, каквото ще е, докато при силовия трибой, това не ми се позволява, защото трябва да се пазя ръцете, трябва да се пазя краката. А, може би не може би е една от причините, поради които клека ми винаги е бил доста изоставащи, защото аз, аз, аз се състезавах и в а, ултра дълги тичания, по време на силовата ми подготовка, преди две години. А, а, а с димо завършихме вито 100, и а, в един ден и преди това а, бяхме на републиканско полежанка, което аз печелих в екипировачната дисциплина а, и във безгиперовъчната, мисля, че втора или трета станах тогава по Уилкс, не си спомням, честно казано, но ам, просто ам, нещата са много взаимно изключващи се а, и аз а, просто реших, че това, пък и след време просто много започна да ме натоварва психически а, тази еднообразност. Ам, всичко е свързано с... А, Прекалено, прекалено много планиране за заетия човек, който съм аз, и мотивацията ми започна да се а, измества в, от един момент нататък. А, освен това, когато човек стъпи на международен подиум, може сам да си направи а, извода дали иска да продължава да се явява на този подиум или не. А, на мен много ми хареса състезанието, но просто. Една също от причините, разбира се, е финансовата, защото на мен ми струваше страшно много пари, за които тези хиляди левове, които отидаха, аз можех да отида на 3-4 почивки, можех да направя 3-4 маратона, примерно, или да си купя колело и да направя триатлон, нещо, което смятам да направя тази година вече и ам, за мен е просто до някъде несъстоятелно, тъй като... Съответно, а, политиката в международните спортове също съществува. Значи, тук искам да кажа, че аз не екстернализирам причините, поради които съм спряла да се състезавам. Никой не ми е виновен, трябва да кажа. Треньора ми винаги много ме е пазил. не съм имала нито една контузия за всичките тия извращения, които сме преживявали. Говоря като тичане по 100 км, подигане на тежести. Ние сме тренирали дворазово, триразово. Димо също е човек, който а, той не си прощава на тренировките по същия начин, по който и аз, а, но не, никога не е издевателствал над, а, над нашата подготовка. Аз винаги съм го слушала, не съм а, дърпала и сантиметър на страни, а просто ам, в един момент просто с него си говорихме и аз си казах ми, май, май вече предпочитам, защото ние нямахме една шега с него и някой ден като дъртеме, като а, ще почнем да ходим по триатлони и там, да, там също да се разписваме какви са тия дебелите триатлонци, ха-ха-ха. Нали, това са за нас чисто наши лични шеги, но а, като цяло аз а, в един момент то се ми дойде, ми защо пък да не направя тая година триатлон? Какво ме спира и защо да продължавам Дигам штанги. Мене ми харесва, но и другото, което е, че много тежко се чувствам. Аз съм човек, който всъщност трупа страшно лесно мускулна маса. Отделно, че съм и а, а, била дълго време зависима емоционално от към храната и това теглене много ме. А, много, много ми носеше психически вреди, а, все още. Особено това сваляне на европейското, честно ви казвам, просто съсипах се, съ, и му го съсипах със също аз аз го обичам, той ми е приятел, той ми е другата част от душата, защо да... Защо трябва да... Аз не мога да му го причинявам това повече. Така си мислех, нали? Въпреки, че, нали, всичко, което сме си поставили за цел... Ам, сме го направили, но има един момент, в който градивното става деструктивно. И ам... Това вече аз го разбрах най-вече защото този спорт просто не е за мен. Ако аз, примерно, съм по-щастлива, по-удовлетворена от този спорт, няма да, няма да ми е толкова трудно да, на моменти. нали? И си казах, окей, това просто не е за мен. И почвам триатлона, смисъл, няма какво друго да. да аз никога няма нали, да, да се опитам да. Как да кажа? На мен никой не ми е виновен. Аз съм просто такъв човек. А, фактът, че всъщност като по-малка, нали, имам, имам доста дълъг стаж като тренираща, ме е запазил от травми и всъщност ми е засилил доста а, тялото. И аз и заради това също не съм претърпяла каквито и да е било контузии. И естествено, заради това, че дима много-много внимателно винаги е подхождал, както казати преди малко, ицо ние добавяме по 2 кг, по 5 кг, когато може, леко, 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 леко. И това е. Да, леко обаче в един момент наистина идва момента на последния пиар и трябва много добре да прецениш за себе си заслужава ли спонтанно. Да. И рискове, и както ти каза и финансовата страна е много важна, но така или иначе ще вземат твоето решение. Вече си се насочва към дългите да бягания, така ли да разберам? Искаш да се пробваш на тях? Ами, да. А... Всъщност вече три месеца по-късно аз всъщност изживявам мечтата на живота си. Тренирам дворазово всеки ден, понякога и по три пъти. А, даже сега, като се позатопля още времето, смятам да започна и да използвам и част от обедните им почивки да тренирам и тогава да тичам. За мен състезанията не са самоцел. Те са просто хобито ми. Това е нещо, което ме кара да съм щастлива. Така се запознавам с много хора. За мен е, спорта е, е една чудесна възможност да се социализираш с хора, които, с които имате нещо общо, винаги различни, но винаги можете да научат едно а, или друго нещо, един от друг. А м за мен е просто е страхотно изживяване. Поради тая причина вече ходя и на кикбокс. Надявам се, Целта ми за 2020 година също е да, а, да участвам в някоя среща. А, но, но, за мен не е важно а, коя ще стана, въпреки че, въпреки, че имам медали от, а, от дълги бягания до сега. Даже на 2016 вето се класирах девета от 300 и колко участнички бяхме, а, имаше 30% завършваемост и аз станах девета. За мен това означава, че може би съм на прав път. Това е с силова подготовка паралелно. Аз мисля, че силата, която се натрупва, тя също а, е фактор дори при а, маратонските а, бягания, защото напоследък има изследвания, че да, маратонското а, бягане е съвсем различна дисциплина, но но изследванията показват, че когато маратонец е по-силен, mm -hmm. Това нещо се отнася към неговата издръжливост също. Естествено. Големината на крачките, силата, с която те ударя в земята, издръжливостта, така че силата ти а, на тебе също ти е помогнала. Тая основа, която ти се натрипа от, от Power Running, -а, също а, според мен много ти помага. Да. Така, занимаваш се с други работи в момента. Например, ти си и треньор в София. А, как, а, как стана така? Как. А, Ами, а, всъщност това също дойде от а, Димо. А, този човек, аз не знам дали не го казвам по, на по 10 пъти, но ще използвам всяка една възможност да го кажа, че този човек ми промени живота толкова, по толкова прекрасен, невероятен начин. Просто той ми помогна да бъда себе си да, това, което винаги съм искала да бъда и аз за това... Винаги ще съм благодарна. И аз всеки път му казвам Димо, не знам дали да ти благодаря, дали да дали, дали не ти благодаря, защото е, а, всеки път е излишно в смисъл, колкото и пъти е да ти го кажа, няма да бъде достатъчно, каквото и да направя няма да бъде достатъчно, но поне знам, че аз също съм помогнала на него в а, много аспекти. Винаги сме си подкрепали сме се един друг и сме си помагали. Знаеш ли има три вида хора, според а, автори. Едните са гиварите, те, нали, които ще кажа какво да. правят те, те, които са по средата, дават обаче взимат и те, които само взимат. Нали, гивара е този, който винаги по всяко едно време е готов да даде всичко от себе си, без да чака нищо в замяна. Но рано или късно нещата се връщат към него. В да. един момент хората връщат това, което mm -hmm. е направил, но той го прави абсолютно без да чака нищо в замена. И по всяко едно време е готов да даде всичко. Да. Тези, които повечето от нас, аз не знам къв съм, нали, още може би не мога да се определено, посредата с са тия, които, окей, нали, ти вина може да се за такива хора. Нали, хора, които дават, обаче дълбоко в себе си вътре очакват нещо в замена. Може би сме го правили всички това нещо. Mm -hmm. И другите хора са тия, които, нали, само, само черпят енергия, само искат да взимат, пък въобще ни връщат обратно. Разуме? Да, да. Така че Димос, според мен е точно такъв човек, който всяко едно време е готов да даде, да. без да чака нищо в, в замяна и затова го прави нали, някакъв път. Нали, Димо, нали, гледаш, той постоянно казва хубави думи за хората навсякъде в интернет. То аз съм сигурен, че не е лицемерен, не се светия чувства тия има такива хора. Има да. такива хора, той се радва на успехите на другите хора и, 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 и по всяка всеки възможен начин гледа да ги, да ги мотивира, да, да им помага да се чувстват по-добре. Това е, това, е, това е супер. Това е супер. А, знаеш ли, а, това със сигурност е според мен и до. А, значи, Димо е такъв. Той се, той се е съградил такъв като личност, а, защото когато той е бил малък, а, на него това нещо не са, не са му го давали. За него нищо не е дошло даром в този живот, и аз съм му казала, че за него това му е най-голямото проклятие и най-големия дар в живота. Защото, а, когато човек бъде толкова разкъсван, че той наистина да трябва да се търси себе си, особено, нали, той е по-емоционален човек, също така, както и, и аз, и двамата сме изстрадали пътя си до спорта, а, не само в спорта, а изобщо да стигнем до него, до този спорт. В днешно време, за съжаление, нещата идват много по-лесно. И казвам за съжаление, защото факт неоспорим статистически, че хората, когато изтрадват пътя си до това, което обичат, те го ценят много повече и го предават нататъка. И го предават по един. Техният начин, тяхното човешко, то е въплатено в всяка едно от тяхно действие, което, което се усеща от околните. И Димо, със сигурност е един истински гивър, а, така да използвам твоят а, термин. А, и а, всъщност, да ти кажа, аз винаги по същия начин съм се отнасяла и към него. А, никога, никога не съм. А, как да кажа, винаги съм правила всичко за него, защото, защото искам да го направя, защото знам, че на този човек това ще бъде това е важно да се случи, защото, също като него, аз не съм имала дълго време възможността да, да си поискам, дори смелостта да поискам да осъществявам мечтите си. На него му е било натяквано, ти си дебел, Джуста Банлия, няма да можеш и да си какво. А на мен ми казаха, казваха, казваха, спре да тренираш или пък страшно. Много ме подиграваха за фигурата ми, която съм и и, и цял живот съм живяла като по-малка. Казвам а, с идеята, че аз трябва да се вписвам в нечи представя да се харесвам. И в един момент, когато се знаеш, че всъщност има хора на този свят, които наистина те обичат такъв какъвто си странник, а, аз не казвам, че нали, нека да не прозвуча неблагодарно към близките и приятелите ми, а, става въпрос за един друг аспект в живота, който те няма как да разберат. И... А, Хубаво е, когато а, човек изтрадва пътя си към тези неща, защото по този начин ти обръщаш колелото на потока от енергия. Енергията от неприятна става хубава енергия. И ти я предаваш нататъка. Ти я предаваш, тя се връща после. Да, това, и тя, тя се връща да. Абсолютно. И а, аз за това казвам, че спорта, а, конкретно спорта в нашите животи, нали, е нещо, което ни е събрал а, и той в такъв а, Преходен момент, защото когато аз отидах в. Когато аз започнах да тренирам преди му, той съвсем наскоро започна да, да изявява тренерската си дейност. Две седмици преди това. За толкова скоро казвам. Та нещата. аз винаги вярвам в силата на Вселената и за това това е, може би, най-голямото доказателство в живота ми и в неговия живот, че ни просто толкова много ни спаднаха пътищата, че ние успяхме да открием себе си, в всеки един да открие себе си и да помогне на другия да открие себе си в нашия съвместен път на приятелство. Там. Да. Uh, на въпроса си как стана от, uh, за треньорството uh, една първата ми клиентка. Съответно, uh, тя uh, беше потърсила първоначално Димо, доколкото си спомням, или някой беше казал за Димо и той, понеже този час му беше за а и плюс това uh, не съм сигурна, нещо, нещо го накарало да се сети за мене <ръкъл> и каза. Препоръчал съм те на една жена, а аз всъщност много исках да вярвах, че мога да работя с хора, тъй като, както казах вече, дядо ми е бил е треньор по спортна гимнастика, баба ми лека и пръст, неговата съпруга, тя беше учителка по български и по литература и като малка съм изкарала много време редуване между четене на книги, писане, рисуване и а, спорт. Така ми минаваха вакансите. Мен това истински... Тогава усещах най-така взаимственост и любов, как да кажа, Та и... Другия човек, който също, за съжаление, вече не е между живите и който ме научи на тази страхотна енергия на занимателността и на последователността и да разбера още какво означава да, да, да градиш нещо, да да слагаш всяка една прашинка в тухличката, за да събереш къщата. А, това е а, Чичо ми, който е всъщност брат на баща ми. А, той, за съжаление, също вече не е между живите. А, той си сложи край на живота си преди 15 години. Беше шизофреник. И тази случка, така, доста една от най-трагичните в живота ми, всъщност ме накара да си мисля, че Искам да бъда един от тези хора, които може би ще помогнат на някой друг да не загуби своя чуче след време. И а, за това и започнах да а, уча психология. Имах желание да, да стана и психиатър. Наистина, но много неща ме... Нали, Размотаха ме и развод на родителите ми се случиха най-най-най различни неща, които... А, не, не, не успях на време, като че ли да осъществя всичките мечти и на мен това е начина, който мога да го правя днес. И това наистина ме кара да бъда много щастлива. Супер, браво, браво, че се намерила така пътя. Аз съм сигурен, че а, всичко е възможно и един момент може да успееш да направиш това, което не си успява. Аз мисля, че го правя всеки ден вече, честно казано. Да, суп... Това е да, това е, това е супер, защото така го чувстваш. А, освен това, обаче, освен а, треньор, ти си и гримьор, което е много така интересно да съчетаваш спорта. Нали? Естествено, говорим с повече за спорт, Не как че Ние сме да. ни един ни, да. ни, ни това не е живота, че. Мисла, нормално е да говорим по-малко за гримьорството, но нека да го споменя, защото а, по всяка вероятност това е нещо, което ти за да го правиш го обичаш. Каква част от а, живота ти е гримерство? Професионално ли се занимаваш с него? А, как... А, как съм учен на него, кога, кога го откри? Ами, а... аз като, като... Може би всеки въпрос ще го споменавам това, но а, като тинейджърка, точно когато родителите ми се развеждаха и когато стаха всичките тия кълболаци в живота ми, а, тогава някакси се, се обърнах към грима. А, аз си бях и металка, ни преди го казахме така. Яко хеви ме, метал. И аз съм метал, хеви метал рок! Точно така. И само, че при мен беше Мерлин Менсън. и Димо Боргер най-вече. Та, те... А, така, много ми, много ми хареса как, какъв, каква осанка се предава с грима и а, бях тръгнала да търся всевъзможни цветове. Аз съм и завършила и всъщност художествена паралелка от 1 до четвърти клас. ходихме на пленери, имаше и много обичах да рисувам, нали? Това пък го имам от чичо ми а също. А, той, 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 рисуваше страхотно. И... А, всъщност а, грима ми, а, като си сложах някой друг а, свят на окото, но аз исках оранжеви, сини, зелени, а, какво, колкото ярко и по-нестандартно, нали, толкова по-добре. Сега не съм го правила вили... страхотно или по някакъв начин, защото работих с една палитра от 2 лева, защото това ми беше един от което можех да си позволя. Но ме караше се чувствам страхотно, като сложих червените сенки и някак си деня ми ставаше по-хубав. И моя, моя приятелка гримирах веднъж, после пък на един а, лагер да, всичките момичета се израз, изредиха да ги гримирам. И стана някакво. Готино ми създаваше самото чувство как а, човек, а, къ... една жена специално, нещо женствено стана. Нали. А, когато една жена сложиш малко грим и тя някак се започва да цъфти. Нали? Човек е едно, като едно цвети, в каквато почва да го сложиш, то, то, това се определя. Една неизменна част от живота на жената е да се чувства по-женствена, и ем, когато сложиш малко грим, винаги е по-различно. Имала съм наистина такива фрапантни случаи, когато е, е, сяда на стола дамата, съответно клиентка и някак си една такава огрижена, нещо има в главата или пък примерно не е свикнала или пък аз усещам кога тя има самочувствие достатъчно или кога няма и някак си тя ни вярва, че това нещо може да и обаче като са погледни става и после като почва да върви около стаята да видиш как кокетниче, как обикаля мен това ме прави щастлива наистина просто а, да нарисуваш някой и той да се, се усмихва повече и да се кефи на живота. Винаги има поводи повече, които. Хубаво е да има повече поводи, поради които да се усмихваме. И това дали ще е грим, какво ще няма никакво значение. Та съвсем наскоро започнах след европейското. Същност се скарах курс и ам, от тогава практикувам и това, работя. В общо заето когато. Той е фриланс професия. Не все още не мога да го направя нещо, от което да се изкарвам хляба за... напълно изцяло. Добре, сега ще питам за един въпрос, който съвсем скоро научих от Тим Ферис. Ще питам за книгите. Uh -huh. Той каза така, ако питаш някой, нали, който го интервюраш, която е твоя любимата книга, э, века, това не е хубав въпрос, нали? Защото вика, човек може да е чел хиляда книги, 2000 книги самоличка е коя книга не е хубава. Но! Той казва така, по добре въпрос е. Коя книга ти би подарила на най-много хора? Веднага <съща> ще ти кажа. На Иво Иванов книгите. Между другото, с uh, Димо много говорихме за него в интервюто и наистина се надявам, дори той да ми помогне да а, така да направим контакт с него, това ми е. <съща> Голяма мечта, че Пожелавам да направя интервю да с него и така да наистина се докосна до, до него и до на неговото да. творчество, наистина Димо ми подари книгите на Иво Иванов, между другото. Само да кажа също. Да. Супер. Ами Ви нещо друго сещаш ли са, което искаш да ми кажеш? Аз а, мисля, Ито, че ти си един събеседник, с който може да си говорим и до утре. А, аз говорих до сега за себе си само, а, а пък съм сигурна, че колкото неща можеш ти да научиш от мен, аз мога да науча от тебе 20 000 пъти повече. И а, може би, сигурно ти искаш да кажеш нещо по-скоро. Ами, а, ние преди да, почнем, преди да почнем да говорим, Направихме още едно епизодче така офлайн, между другото да. си говорим, така че наистина можем да продължаваме много с Димо също и въобще с всички приятели. Това е хубаво. Това е хубаво да така, се разбираме, да усещаме една положителна енергия и да може да я предаваме на нашите хора, които нас слушат, на нали, нашите да. слушатели. Това е в крайна сметка целта на, нали, на това предание. Ние се правим, че знаем много, ами по-скоро напротив да споделяме нашия опит, трудности, през които сме минали, хората да виждат, че... Не са сами, че има дори хора, да. които са имали тежки моменти. И, а, да, нали, че всеки може да се справи с трудности, да се бори, да... че човек има таланти в себе си, които трябва да открива, трябва да натиска, трябва да се бори. И, и, и така, да, да живота е борба. Нали? Това, е, това е... И няма значение кога, няма значение на колко години си. Винаги, е, винаги е, моментът е подходящ да пробваш нови неща, да срещаш нов човек, да, а, да заобичаш някой, да, а, да изпращаш тая любов към хората около тебе, да уважаваш хората около тебе, защото тези именно взаимоотношения с хората около нас също са много важни. Те също са много важни за нашето професионално развитие, за спорта, който тренираме, защото се че ти се учил психология. Ако, ако си негативен, ако около тебе има не се разбираш с хората, това определено ти влияе на, на живота да. като цяло. А, всъщност, това, което аз бих искала да добавя така като, може би, нещо, което наистина съм се убедила в този живот, е, че болката, няма какво да ни плаши като цяло, това е просто усещане, а, това е едно подготвително усещане, е един адапционен момент, Адаптационен, адаптационен момент, по-скоро да. А, та, хубавото на спорта всъщност, конкретно, а, защото той ни е събрал, е, че той те учи да натискаш въпреки, въпреки тая болка. Тренирането, както казва дори самия Арнолд, кога започва да брои той, когато почне да боли, така че а, няма нищо страшно в това някой да ви нарани. А, няма нищо страшно в това ви да нараните някой. Ако мислите, че това може да донесе доброто, защото много често в нашето общество се случват така нещата, че а, ние си мислим, че ние трябва да се, а, да се настроим, да се нагодим, да сложим черното, вместо червеното или зеленото, примерно. Хора, бъдете себе си, научете се да се обичате, защото това е единствения начин, по който може да дарите истински любов. А Аз го казвам, на мен са ме изградили като личност, както хората, които най-много съм обичала, така и хората, които най-много са ме наранили. Защото. Аз също съм благодарна за тези неща. Благодарна съм за всеки един път, когато съм се прибирала вкъщи разплакана, защото съм била това чувствително същество малко, което не е имало, как да кажа, не е имало силата да да отмини да, и да си каже, аз съм си така, съм си окей, okay, аз повече няма аз си играя с вас. Защо съм си връщала? Може би съм искала да докажа нещо на себе си. И а, можела съм да си остана в къщи, да чета книги, да кажа, но аз съм била навънка. Означава, че съм имала някакви очаквания. А, не може човек винаги да бъде максимално добър или максимално перфектен. И е винаги по-добре да направиш две бебешки стъпки, отколкото една голяма мечешка. И после да трябва да се върнеш назад. Но това е а, в живота е един възход, а, който има спадове, то е кардиограмата какво е, все пак няма, няма право нагоре, върха е само върх, всичко по пътя има значение, така че а, не си, хубаво е да не се сърдим толкова на хората, които искат да ни наранят, може би те всъщност имат повече нужда от любов, отколкото ние самите. Мен така са ме учили по нея и това е нещо, което и аз искам да, да предам. И, ам, и така, м хубаво е да, да успяваме да се мотивираме. И понякога нещата от живота са точно такива, се случват точно така, защото това е най-добрия начин. Аз знам, че примерно ако бях. Станала психолог, нямаше да бъда този спортист, който съм. Или пък а, психиатър, или но знам, че сега същ... съчетавам по моя си начин нещата, които най-много обичам в живота си. И а, предавам знанията от психологията, както Митко Базотев каза в един от предните епизоди, а, треньора е психолог преди всичко друго. И а, има просто да работиш с хора нещо уникално и аз наистина правя това, което обичам всеки ден и знам, че нямаш как да стигна до този момент без всичките тези трудни, чудесни моменти и, и просто пишете своята книга и я предавайте дали ще е по подкасти, дали ще е по, в залата, извън залата, където и да е било. Просто любовта е това, смелост. И вие благодаря ти страшно много. Тия последни послания наистина бяха много ценни. Благодаря ти от сърце, благодаря ти, че беше мой гост днеска. Нека да кажем така, това няма да не е последния подкаст. Да, Боже, да сме живи и здрави, ще да. се виждаме, нека се подкрепяме. А, и, и това е да, както ти каза, да наистина да бъдем благодарни на нещата, които ни се случват всеки Божи ден. И така, благодаря ти още един път, наистина от сърце, за мен беше. Огромна чест и удоволствие ти да си днеска мой гост. Благодаря ти, Ицо. За мен е също по този начин. Мисля, че това наистина може да изчерпи. Просто много съм радостна, че бях тук. Благодаря. И успехи за напред. Мерси и до нови срещи.